Те най-скъпи пътувания с влак в света. Номер 1 е невероятно скъпо. Номер 5. Венецианският Ориент експрес. Този легендарен влак предлага луксозно пътуване из Европа. Пътува през легендарни дестинации като Венеция, Истанбул и Париж. Цената е $3342 на човек. Номер 4. Махараджас експрес. Един от най-луксозните влакове в Индия, Махараджас експрес предлага 5-звездна услуга. Докато пътува из страната, пътниците могат да изпитат богатото културно и историческо наследство на Индия, докато се наслаждават на вкусни ястия и културни представления на борда. Цената е $3850 на човек. Номер 3. Белмонт Роял Секотсман. В продължение на 4 дни, Белмонт Роял Секотсман пътува през Шотландия в атмосфера, напомняща за Великобритания от началото на 20 век. Пътуването включва посещения на замъци и дестилерии с над 50 уискита, налични в бара. Цената е $3917 на човек. Номер 2. Транскантабрико Гран Лухо. Този влак пътува спокойно по испанското крайбрежие, като често спира, за да позволи на пътниците да посетят градове и паметници. Също така предлага невероятна селекция от вина. Цената е $4859 на човек. Номер 1. Златен орел. Златен орел предлага луксозно железопътно изживяване през Русия, Монголия и Китай. Той включва изключителни маршрути с посещения на исторически обекти като Кремъл в Москва и забранения град в Пекин. Цената е $15 895 на човек.